Седни, 3.13. Защо? Съм тук. Ако ти докосна косата, можеш да откажеш. Всички можем. Имаме избор. Стига да можем да живеем с последствията. Проклетите последствия. Ако ти докосна лицето, ако те докосна тук, в тази стая, тя ни усеща, сигурен съм. Искам да й разбия сърцето. Мога да отстраня 4.15 и 6 ще остане за теб. Предпочитам да избере сам. Имам въпрос за лечението. Можеш ли да го обърнеш? Можеш ли да спреш този купнеж? Не знам. Да, възможно е. Науката действа в двете посоки. Можем да накараме някой. Да разлюби